Здравейте, аз съм Марио Миланов и втори епизод от Clash of Clans. Преди малко влезнах, ме бяха атакували. Ето, сега ще ви покажа. Бяха ме атакували, нека да видим как. Хоп, къде сме почнали? Дракон тук, дракон и 3 тука. Вие ще гледате, ето. Горе-долу добра атака е направил човека. Взел си е стабилно работи. Ето моите, ето ги неговите. Взел е стабилно работи. Гледайте. Айр свипера ми. Още да ги бута. Не знам как е стигнал до средата. Айр свипера явно не работи. Шегувам се. Работи си перфектно. Виждате, Айр свипер още не го фаща на неговата... Той където може да ги бута. Ако не знаете какво е Air Sweeper, е това Air Sweeper, където ги бута. Ако не знаете, то ги бута така назад. Ето го. Тук пуска още. Сега ще пуска. Вижте. Вижте. Надявам се да ви харесва поредицата. Ще почнем. Всеки ден, ако мога, ще качвам клипове. Разбира се. Абонирайте се, моля. Лайквайте клипа. Ще качвам още. И влезете в клана България. Виждате Айр Свипер да ги бута. Какво ли ще стане? Айде, Айр Свипер. Дракони втори левел този има. Колко секунди? 36 секунди му остават. Виждате, направо ме осветил от всякъде. Можел да ме бие на 100%, но не е искал. Не знам защо. Също не, че не е искал, а са му свършили секундите. Ясно. И това ми е. Клана го показах в първия епизод. Да, клана. Влезнете, ако искате. Това е. Нищо няма друго, което да ви покажа и... Опа. Чао.